Скъпи приятели на живота, здравейте и добре дошли. Това е втората половина на днешния Storyboard, предаване за седмо изкуство, в което, както ви казах в началото на днешното ни издание, ще си говорим малко и за благотворителност. Поводът е това, че на 9 октомври ще има премиера филмът Великани. Той е документален филм, след малко ще разберем подробности за какво точно се разказва в него. Като от 10 октомври този въпросен филм ще тръгне и в широко разпространение у нас. Причината да си говорим за това е един човек, когато аз адски много харесвам и уважавам, познавам го задочно покрай медийни изяви, но и покрай различни инициативи. Като казах инициативи, той е организатор на благотворителни такива, включително на кампанията Капачки за бъдеще, която цели да се създадат средства, да се съберат средства за закупуване на медицинска техника. От кувьози до автомобили, до линейки, нещо, което се случва. Нещо повече, той е доброволец при бедствия, при аварии и смятам, че е изключително важно това, което прави той с неговата фундация. Фундацията, разбира се, носи и неговото име. Много се радвам да кажа здравей и добре дошъл на Лазар Радков. Добре, Заварио. Благодаря за поканата. Здравейте на всички зрители и слушатели. Аз ще започна малко несериозно и после ще минем към сериозната част, понеже, както казах, кинопредаване. Много отдавна се каня да ти кажа нещо, което се не намирам причина. Ние сега се запознаваме всъщност официално за първи път, но всъщност има една книга, която много харесвам. Тя се казва "Свърталище на духове" на Шърли Джаксън. Екранизирана е много пъти, но едната от екранизациите, The Haunting of Hill House на Майк Фланаган, един сериал, който излиза преди 6-7 години, е с участието на редица актьори. Един от тези актьори е Оливър Джаксън Коен, който супер много ми прилича на Лазар Радков. Ето едно лирично отклонение. Това е комплимент повече за него, но е комплимент и за тебе. Показваме снимка на хората, които са в YouTube, на хората, които ни слушат, могат спокойно да потърсят Оливър Джаксън Коен и да видят каква всъщност е приликата. След това лирично отклонение обаче, нека да си поговорим сега първо за повода, по който съм те поканил, именно филма Великани, документален филм, който всъщност е вдъхновен от тази въпросна кампания Капачки за бъдеще. Предполагам, искаш да ти разкажа малко повече за филма? Да, бих искал да разберем малко повече и за филма, за съдържанието му и съответно най-важното нещо, че той всъщност има една много важна благотворителна цел. Да, и за това ще разкажа след мъничко, но само да кажа, това не е, не е класически документален филм. Всъщност тези часи 45 минути филм са базирани на над 200 часа заснето видео. Буквално музиката има музика записана от симфоничен оркестър, която е написана от Александър Костов, дирижирана от, боже мой, да не му объркам първото име, Стрезов, със сигурност моя фамилията, човека, който пише музиката за филма Гунди. И целият филм проследява част от развитието на Капачки за бъдеще като кампания, защото тя се развива с всяка година. Заснете в рамките на около година и половина в 6 града, сумати кампании, десетки, да не кажа стотици доброволци участват и всъщност проследява част от пътя, есенцията и всъщност как от самата кауза започва да се зараждат други каузи. Как участват хората, как помагат, идват, допринасят, отиват си, с други неща да се занимават, щастливи, има сълзи, щастие и така нататък. И проследява пътя, проследява историите не само на доброволци, а на хора и техните деца, които са били, в кавички слагам, потребители на част от даренията, които са осигурили всички хора, които са събирали капачки, дарявали са, помагали са, отдали са времето си, енергията си, за да се превърне всичко това в 26. Не, те са към, може би, близо 30. Станаха около вече не, този един момент ми се губят линейките, 5 детски линейки, няколко офроуд линейки, транспортна линейка, не знам колко десетки станаха медицинските апарати дарени, колко над 13 000 може би станаха децата, които сме обучили на първото лекарска помощ. Те първо ще стават 6-цифрено число. Така че филмът е един сложен процес, който е продължил дълго време и всъщност филма показва едно обединяване на този процес, това случване на тази кампания. Общо взето, да, обхваща основните елементи и сегменти. Наистина, няма как да се покаже абсолютно всичко. Да. Това не е сериал, разбира се. И той не е нужно. Всъщност, основното нещо е именно есенцията. Филмът ще бъде с премиера на 9 октомври и от 10 ще тръгне по екраните.
И така, да. Мислихме доста как допълнително да подпомогнем с този филм, защото е ясно, хората, които го гледат малко или много, сега няма как всички, но повечето ще ги докосне. Някой от тях дори може да ги мотивира, дали да почне да доброволстват или дори да почнат да доброволстват повече. Но решихме всички средства, 100% от средствата, след разходи и прочее, защото има си там проценти, които отиват за билети, за кино и наем на зали и така нататък. Всичките средства, които останат, с тях да закупим автоматични външни дефибрилатори и да ги дарим на всички средни държавни училища в България, като буквално, в Западна Европа, да не кажа, че навсякъде е така, но на много места е така. Да. Понеже въпрос е, ама сега тези там учениците ли ще получават сърдечен арест? Не, много малко вероятно учениците да получат сърдечен арест. Това е истината. Има възрастни учители, където там вече имаме, те са в рисковата група, но това е само един от ефектите. Давам за пример. В Лондон преди няколко години, като гледах статистиката, имаше над 5000 дефибрилатора в цял Лондон. Тук в България имаше няколко, в София примерно. Сега може да са станали повече. Но дори наличието на един такъв уред в едно училище първо ще предразположи. Сега ние няма просто да ги даваме към тях, ще има обучение за учителите. Това той не е медицински уред по своя смисъл, той е направен да бъде използван от обикновени хора, от немедици, но там идеята е, че той ти говори на български, казва какво да направят, там включете, сложете електродите, включете ги към дефибрилатора, сложете ги върху пострадалия, на електродите е нарисувано къде да бъдат сложени и след това казват не пипайте пострадалия, за да направи ЕКГ самия дефибрилатора да провери сърдечната дейност и ако прецени, че има проблем, т.е. няма сърдечна дейност, има там мъждене, т.е. не, да го кажем на немедицински език, не е качествена, няма хубави контракции, има едно такова мъждене, тогава вече се препоръчва използването, тогава се пуска електрошок и всъщност изследванията показват, че повишава, ако сърдечният масаж, който също е много важно всеки да може да го практикува и то правилно и ефективно, ако той дава 10-11% оцеляване, с дефибрилатор тези проценти стават 24-25%, което е вече един от 4 души на един от 10. Разликата е огромна. И разликата е огромна. Много интересно това, обаче е страхотно съвпадение и толкова се радвам, че се случва, защото само преди няколко седмици на едно друго място имах разговор с доктор Кирил Карамфилов, който е кардиолог, и той каза, че ние имаме нужда от това. Точно за тези въпросни дефибрилатори. Говореше и за университети, за училища, говореше и за, дори ако щете, метрото. Различни места и с големите градове особено, където е много интензивен, подложен на стрес е животът. И тези неща са наистина животоспасяващи в толкова много случаи. При това наистина, както и ти каза, това не означава, че трябва да си медицинско лице, за да можеш да помогнеш. Не. И още нещо, самия факт, че в всяко училище, което получи такъв дефибрилатор, това учениците ще знаят, учителите ще знаят. Това ще бъде допълнителен стимул, както се нарича raising awareness, т.е. да се повишава знанието, информираността на обществото в всичките му групи, и по-възрастни, и по-младите. Т.е. учениците да знаят, че има такъв уред, че той се използва, докато дойде, трябва да се поддържа изобщо кръвообращението с сърдечен масаж, за да циркулира кръвта с кислорода, да се поддържат органите, най-вече мозъка. И когато той дойде вече да се използва, и това ще бъде допълнителен стимул да се замислят, да се провеждат подобни обучения. И това е една от дългосрочните ми цели. За момента има едно единствено изследване в България на доцент Балева, тук от Военна академия, което показва, че в училищата под 5% от учителите и учениците имат някаква подготовка. Не е подготовка на някакво задоволително ниво, някои много добри, други така средна работа. Каквато идея, било той. И така, драги приятели на живота, в Storyboard, предаване за кино, си говорим за дефибрилатори. Защо? Защото на гостя ни е Лазар Радков, който всъщност за пореден път доказва, че
Да обърнеш внимание на важни, належащи проблеми е не просто важно, то е животоспасяващо. Става дума и за филма Великани, който всъщност ще подпомогне продажбите на билети, ще подпомогнат за купуването на тази наистина важна техника, която ще бъде и доста по-достъпна, не само по отношение на употреба, на пряко използване, но и на локации, т.е. на логистика. Сега, филмът Великани, както казахме, започва да тръгва по кината на 10 октомври. Ще продължи ли тази кампания и това набиране на средства и с разпространението по кината? Да, такава е идеята. Сега, целта е на 9 октомври да се съберем поне 2600 души в Националния дворец на културата, в зала 1. Ако успеем да съберем това число, това означава, че дори в рамките още на следващия месец ще можем да предоставим първите 20 дефибрилатора на 20 училища. Сега тепърва ще пуснем една форма, където, разбира се, не може да ги принудим директорите да имат такъв дефибрилатор, но всички, които се запишат, ще пуснем след това едно гласуване, да видим в кое училище да бъде първия, в кое училище да бъде втория. И вече от 10 октомври, когато филма влиза в киномрежата, в разпространение в киномрежата, тогава целим, ако достигнем 100 000 гледания, ще успеем да осигурим на всичките 600 и няколко, мисля, че бяха държавните средни училища, нали, като те са гимназии, техникуми вече мисля, че ги прекръстиха. Няма дори средни училища, които са там от 1 до 12 клас. Дори да не успеем да направим тези гледания, аз ще направя всичко възможно тези средства ние да успеем да ги осигурим и в рамките на следващите, нали, ако не една, то поне 2-3 години, ако го направим по-бързо, ако го направим за 3 месеца, чудесно. Ако не, както беше и с ковиозите, за 2 години успяхме да подменим най-старите ковиози, тези от миналия век в малките общински болници. След това помогнахме на още 13-14 болници с апаратура, след това в рамките на още 2 години и нещо успяхме да осигурим детски неонатални линейки на ключови места в България, които всяка от които покрива по 3-4 области, 5. И така, вижте, когато човек иска да помага, той просто помага. Нали, моята цел не е сега да го направим за няколко месеца или за една година. Аз имам някаква цел, докъдето стигна. Нали, млад съм още само на 42. И така ще бутаме докъдето можем, даваме примера на децата, те ще дават примера на техните деца, но е наша отговорност какъв свят ще оставим на децата реално. И аз смятам, че всеки от нас може да допренесе поне по-мъничко. Не е нужно нещо, всеки да прави нещо голямо. Когато много хора правят нещо мъничко, също като да вземеш капачката и да я пуснеш там в тубата или където си я събираш, и тези неща се натрупват. Нали, както доброто се натрупва, лошото се натрупва. Въпросът е тези мъничките избори какви са, които правим. Нали, дали градят или дали рушат. Да. Но е много ключово това за възпитаването в някаква култура чрез пример, култура на поведение. Това е, нали, има един много посредствена филмова поредица Заразно зло. Това е заразно добро. Тоест, това е възможност хората по някакъв начин да успеят чрез личния пример, но и чрез информацията да се зарибяват взаимно. И аз самия събирах капачки и си спомням как в началото бях информиран за това от моя позната, която беше информирана от нейна позната и така. За мен беше странно. Аз дори си мислех, че това е шега. В първи момент за мен беше абсурдно. И същевременно, когато видях събирането, трупането вкъщи на капачките, после носенето на площад Демокрация беше по време. Да, Батенберг. На Батенберг. Ето и това може да го, извинявай, довърши. Това може да го анонсираме на 19 октомври е кампанията в София, 8 година вече, не знам коя кампания стана, 16-та ли е. Ами, мисълта ми, че аз видях там хора със светнали очи и хора, които са успяли по този начин взаимно да се зарибят. И за това пример е важен, за това благотворителността, когато, разбира се, винаги ще има цинични хора, които ще кажат, че има показност. Аз смятам, че това не е показност, смятам, че това е демонстриране именно на този пример и на това ти да можеш да възпиташ тези хора в това да правят такива неща. Както каза, и ти може да е съвсем дребно нещо, както е една капачка. Знаеш ли, аз даже последната година-две съм намалил участието си в социалните мрежи, да кажем, на едно 10-кратно, с едно 90% съм го редуцирал.
И вече нямам желание, нямам потребност в тези неща, които правя. Защото преди ми беше така голяма емоцията. Това направихме. Обаче някак цялото нещо на мен ми става ежедневие вече от много години и нямам нито потребност да се хваля, нито потребност, нали. Сега има много трудности, много адските прости, които е трябвало да се преборим с които. И не съм ги споделял, защото не искам допълнително да нагнетявам публичната среда, която така или иначе е пренаситена от всякакви простоти, гадости и скандали. Да. И викам сега, само това му трябва, хората така или иначе са доста обезверени в някакви отношения. Ще кажат, това обрал си лайката и това, дали, не знам си какво. Да. Спокойно. Много се радвам, че този разговор се случва и че е в предаване за кино, защото изкуството е една така много важна стихия, инструмент, метод за популяризиране. Разбира се, пропагандата също върви в изкуството, то е неизбежно, но аз мятам, че инструментите на седмото изкуство могат да се използват и за добро, и за лошо. Аз само искам тук да внеса едно уточнение. Пропагандата на нас не е винаги представена в едни такива негативни краски. Да. Всъщност пропаганда означава ти да пропагираш, ти да промотираш нещо, в което вярваш, нещо, което искаш да се случи, нещо, което искаш да стане по-масово или, нали, нещо такова. Така че тя пропагандата си си върви, нали, постоянно, така или иначе. Терминът е с негативна конотация вече, както аз обичам да се шегувам, понеже аз съм левак, никой не казва левак, си казват левичар, защото думата левак е с негативна конотация. Може би аз наистина съм левак, не знам, и в преносния смисъл. Но това го казах не с друго и така започнах, защото за мен е важно, че се случват неща, които са достъпни. Ние преди малко споменахме колко сме критични към социалните мрежи, но те могат да бъдат също инструменти за двете неща. Да, като чук може да забие пирон, може да ти размаже пръста. Всяко едно нещо е така. И в този ред на мисли, това, което преди малко стана дума за тази натегнатост в обществото, стреса, това колко сме станали озверени един към друг, как сме влезнали в едни ужасно тесни рамки, лагери, балони, всички тия неща, които са абсолютно 100% верни, независимо кой в каква клика е или от кой лагер е. Не е ли това всъщност начина, проект като Великани, проект като Капачки за бъдеще, всъщност всички наши различия, които са идеологически, да изчезнат в името на общата идея за по-добър живот? На теория да, на практика пак ще има някои хора, които ще намерят нещо, за което да им хареса, да са скептични, да се разсърдят и така нататък. Но към тях искам да кажа, не се притеснявайте, аз така или иначе във филма за себе си съм намерил много повече неща, които не ми харесват. Нали? Основно защото аз съм бил в процеса на снимането, виждам къде някъде има проблеми, някъде е хванат някакъв кадър от процеса, който не е най-добрия. И викам сега, окей, тук някой може да се хване за този кадър. И след това си казвам, не, това пък е живия живот, смисъл. То не може всичко не може всичко да бъде в най-добрия кадър, в най-добрия момент. И съвсем нормално е да има недоволни хора. Хубавото е, че реално сега от реакциите, които са в социалните мрежи, като цяло доста положителна реакция. До момента публикацията ми за колко станаха? За 24 часа. Всъщност не, за 36 часа те ще станат. Вече е видяна над 1 милион пъти и така. Не знам какво повече да добавя. Хората, аз знам, че доста хора наистина ще ги докосне филма, защото ние сме правили и на по-рязана версия, предварителни прожекции, на целия филм сме го пращали на близки хора и знам, че доста от тях плачат накрая. Според мен, аз много избягвам напоследък, много се опитвам да съм по-дзен и ми е много трудно да съм дзен в нашата модерна епоха, така наречена. И все пак си мисля, че това може да бъде един от тези примери за своеобразен тест за емпатия, когато стане дума за Капачки за бъдеще, например. Но понякога, пак казвам, може да бъде и тест за образованост. Тест за критично мислене, защото има разлика между това да си критичен, т.е. аналитичен, и между това да си абсолютния 100% скептик за всичко. И смятам, че всъщност това, което правиш, е добра причина хората да са критично мислещи. На първо място и на второ място емпатията, която наистина смятам, че е в
в криза по някакъв начин. Тук на края на нашия разговор ми се иска отново да се върнем към филма, да кажем, да подсетим, ако някой сега се включва да знае, че на 9 октомври ще е премиерата, на 10 октомври Великани ще тръгне в разпространение. Нещо да добавиш за финал? За финал може да подкрепите каузата да осигурим дефибрилатори за всички средни държавни училища в България, които потенциално могат да спасяват животи директно или индиректно, като стимулират всички ученици и учители в тези училища да повишат или опреснят уменията си по долекарска помощ, защото това са едно от тези неща, които човек никога не знае. Може да си вземете билети от, мисля, че имаше линк в сайта на Великани, или в Билет.бг има го филма, всички средства ще отидат за закупуване на дефибрилатори и целта ни е да съберем като начало 2600 души в зала 1 на НДК на 9 октомври и следващите месец, 2, 3, колкото ако има голям интерес по кината първите седмици, ще го пуснат повече от един месец, иначе ще разчитаме един месец и на платформите. Каквото Сабия покаже, нали, каквото сме могли, каквото е зависело от нас, сме го направили. Тук има вече последни напани и така, раздали сме се много, искали сме да помогнем. Все ще помогнем, малко или много, все ще бъде бонус, така че благодаря предварително на всички, които дойдат. Благодаря, разбира се, на всички хора, които участваха в целия процес, на всички, които помагат и на Капачки за бъдеще, и на спасителни клубове, и на всички каузи, които са. Бъдещето се прави от хората, които всеки ден с мъничко правят света малко по-подреден, по-красив, по-развит, които допринасят за средата, където живеят. Аз ти благодаря за този прекрасен финал. Това, което каза, абсолютно съм съгласен и ти благодаря за това, че първо гостува в Storyboard, но най-вече ти благодаря за това, което правиш. Агитирам те, макар че знам, че няма нужда от това, да продължаваш да го правиш и разбира се, пожелавам дълъг киноживот на филма Великани. Много ти благодаря. Да. Аз благодаря и на нашите слушатели на Радио Фокус, нашата аудитория в YouTube. Скъпи приятели, бъдете добри със себе си, бъдете добри с хората около вас и, разбира се, пуснете си някой добър филм, а на 9 октомври няма да е лошо и ако отидете на Великани, защото съм сигурен, че това ще е филм, който ще ви обогати по всякакъв начин. Останете с програмата на Радио Фокус. Аз бях и аз ще бъда Благой Иванов и до следващия път.